И здравейте, шефски геймери, аз съм вашето шефче, вие моите шефчета и днес ще правим Try Not To Be Scared Challenge, или на български не се плаши предизвикателство. Така, нека да започваме, не знам да колко е страшно, принципно ме е страх от такива работи, така че ще видим как ще се представяме ние. Така, тук пише, ако имаме проблеми с сърцето или не е страх от тъмното, да се махнете от това видео, така че вие, ако много ви е страх, се махнете. Така, почваме ли? Готови ли сме, дами и господа? 3, 2, 1, нека да започваме. Воу! Добре, гадна музичка, гадна музичка. Няма да се плашим, обещавам. Там-тарарам. Опа, добре. Силен е звука при нас. То джъмпскер го знам, не знам дали го знаете вие. Много е гаден. Много е гаден. Напишете в коментарите кога ще се оплашите вие. Аз няма да се оплаша тука. Няма. Оплаших се. О, не, това е много гаден, много гадно предизвикателство. Мразя го. Мразя го вече това предизвикателство. Мразя го. Мразя го много. Много го мразя. Много. Страх ме вече, наистина. Мразя го. Мразя го. Мразя го. Айде бе. Ужас. Ужас. Не знаеш кога ще изкочи, това е проблема. Защото си фокусиран. Но ай гадно, хора. Направо не знам какво да кажа. Не знам. Айде. Да минава по-бързо. Не искам да изкача, молята, не изкача. Молята. Ужас. Ужас, отвратителна игра. Като малък я играх. Много е гадно, хора, напишете долу в коментарите дали ви е страх. Айде бе! Защото го очакваш и не знаеш кога ще изкочи. Не искам да бъда стресиран, не искам да бъда стресиран. Айде, изкачай. Изкачай вече. Не, продължаваме, дами и господа. Не мога. Напишете в коментарите дали ви е страх кога ще изкочи. Мене да, следа червената топка. Ох, много гадно. Ако не се изплаша, аз съм великан. Не мърдам. Не мърдам. Не мърдам, дами и господа, не мърдам. What the fuck? What the fuck? Изплаших се много. Вратително гадно. What the fuck? What the fuck, хора? What the fuck? Напишете дали вас е страх. Какви сте джъмпскери, аз шо не ги знам, бе. What the fuck, много е гадно. Не знам дали само аз съм ревло, ама отвратително гадно, хора. What the fuck, какво става? What the fuck? То продължава. Бате. What the fuck, това ще е много гадно. Това ще е много гадно. Хора, много са гадни тия джъмпскерове. Нека да видим. Направо с шалките ме страх. Малко ме хипнотизира, верно. Това е много гадно. Верно ме хипнотизира, обаче. Това е доста гадно предизвикателство. What the fuck? Ужас, направо. Айде, махни се, бе. Бей от тук, помило. Бати гадното предизвикателство, хора. Защото не очакваш откъде ще ти излезнат нещата. Стола се движи, батко. What the fuck? Ужас. Много е гадно. Всичко. Така имаме проблем с картината, нека да видим. Има проблем с картината. Какво има грешно в картината?
Нека да видиме. Какво е грешно? Не знам какво е грешно. Вие виждате ли какво е грешно? Бате, какви сте звукове, бе? Бате... Ще откачим, честно. Я да видим какъв проблем е с картината. Аз не виждам проблем. Всичко е точно. Бате... Сигурно казах 200 пъти бате, ама верно ме е страх. Добре, къде е проблема с картината? Да погледнем по-отблизко, добре. Нека да видим. Нищо не видяхме, вие видяхте ли? Да се концентрираме, добре. Нищо не виждам аз. Не знам дали... What the fuck, бате! Много са гадни. На това видео са много гадни. Това ли беше предизвикателството? Ужас. Гледай, тук пише, че сме се накали. Верно се накахме. Мале хора, това беше много гадно предизвикателство. Ужас. Въобще не го издържахме от първия път. Не знам за вас. Напишете долу в коментарите дали сте го издържали. Направо, верно, ще сме на гащите хора. Абонирайте се за това предизвикателство. Не го издържахме, ама нищо, ще пробваме следващия път. Аз бях вашето шефче и вие моите шефчета. Напишете долу в коментарите дали успяхте. Чао, чао!